Гледате Комбина. Той е един от кралете на нощния живот, на нощна София. Тя е кралица на дансинга. Запознаха се, докато танцуваха в едно реалити. После набързо се ожениха и вече имат две деца. Гостуват ни Петко и Яна. Здравейте. Здравейте. Имате нов член вече на семейството. Малкият Ян, колко стана? 4 месеца. 4 месеца. Как се живее с още едно бебе? Спите ли нощем? Някоя вечер, да, някоя не. На кого го кръстихте? Ян, Яна, това е на тебе, нали? На мене, да. Е, Петко, как го преживя? Той го беше решил така да се казва. Той идеята беше моя. Нали е модерно сега повечето родители да си кръщават децата на тях, де-факто на бащите. Да. Аз викам, ще разчупим леда, ще го кръстим на Яна, защото първо името ми е по-харесва. Моето не, че не го харесвам толкова, ама... Много си ларш за мъж. Ма така съм. Ян, значението знаете ли какво е? Знае. Има символика в това. Мислили сте го. Така е, така. Кой ви помага сега? Кой гледа малките? Майка му в момента. Майка ми и нейните родители помагат, но цялата тежест е към нас. Ние се оправяме главно. Вие си ги гледате. Mm-hmm. Ти работиш обаче. Това значи ли, че постоянно си вкъщи? Ами, опитвам се максимално много да съм из децата и да си върши работата. Малко сме в пълен екшън. Още танци преподаваш ли? Преподавам, да. Имам няколко двойки и преподавам. Миналия път, като си говорихме с вас, ти беше много разочарован от тази зависи, от, как да кажа, това непрекъснато оглеждане във вашето щастие, че има хора, които завиждат просто на това, че демонстрирате, че сте щастливи. Още ли е така? Си позволя да те поправя. Не демонстрираме, че сме щастливи. Мисля, че живеем един нормален живот и по никакъв начин не се стесняваме да го прикриваме или да го криеме. Да, тежко ми е, че има завист. Аз се усещам и в хората, усещам я дори някой да не я коментира. По начина, по който гледат, го усещам. Може би силно чувство имам развито. И тежи ми. Почва да ми горят очите, аз затова съм и с очила. Не, че ти ще ме гледаш с лоши очи. Няма начин. Принципно. Да, принципно. Тежи ми. А пък за предишния въпрос, който каза, че аз не можах да се изкажа, е, че личното време наистина го няма. В нашето семейство сме всяка една минута има нещо да се прави. Дали свързано с децата, дали свързано с работата, дали е свързано с нещо битови друго, което трябва да организираме. Това е нещо, което явно други семейства се умяват да се организират. Ние сме малко, е постоянно екшън. Да, ама ако съди по снимките, които излизат в интернет, сте на Малдивите или някъде на топло място постоянно. Това излезе... е накитен. Това е накитен. Излезе една полугола снимка на Яна. Накитен. Това е част от тази завис, за която говорим. Откъде се появи това? Ма в крайна сметка, социалните мрежи, аз съм привърженик, че не може да се слагат само рецепти и някакви поговорки. От време на време те са лични профилите. Нормално да се сложиш някоя лична... Как и приехте тази суматоха около снимката на Яна? Тя още не сме в час, даже. Още не сме в час. Не ни интересува нищо. Не чета, не се интересувам. Някакви приятели ми пускат, че е излезло в, да, информация в сайтовете, но не отваряме. Така сме си взели решение. А те са взели от личния ти профил? Да. Ма не са... Не от Фейсбук, от Инстаграм са я взели. Кажете ми, колко време вече сте заедно? Ми, много дам. Близо 4 години. Им чувствам, че тя ме е родила. И си третият син в семейството. Да, да. Малкият Петко. Добре, бе, има ли пукнатини в този образ на наистина много щастлива двойка, които показвате? Има ли, карате ли се вече? Има ли моменти, в които вече нещата не са чак толкова перфектни? Ако го кажем така, ще изглежда, че дърпаме дявола. За сега всичко е нормално, всичко е окей. Нямаме никакви притеснения от факта, че аз съм вързан и че тя трябва да се съобразява с битовизмите, които ги изброихме. Всичко е окей. Имам чувството, че мога спокойно да кажа, всеки си има неговия човек. Намериш ли го, тогава всичко е окей. Добре, Яна, ти ми кажи как оцеляваш. Все пак имаш мъж, който работи с нощните заведения. Два ли се прибира вечер в 7? Какво правиш ти, когато той... Аз много добре знаех за кой се омъжвам, така че ми е ясно с какво се занимава и какви хора има покрай него, така че... Беше подготвена, така? Подготвена съм, да. Естествено, че съм подготвена, пък съм толкова щастлива сега покрай децата и той толкова ми помага, че въобще нямам време да мисля за такива неща.
Коцето и Надя бяха наши гости. Те обясняха как има друга спалня, в която Коцето реанимира реално, след като се върне от работа и спи по цял ден. При вас има ли го това? За съжаление, спалните при нас са ограничени и са много близко до нас децата. И като редната или имаме една ограда, сме сложили, в която да, се опитваме да ограничиме достъпа до нашата стая от децата. Обаче Доми отива, застава до оградата и си ляга на нея. И чака и въздиша дълбоко. И много пъти го намираме там. И да, да, и много е, много е тъжна картинката и ние искаме, не искаме, го взимаме при нас. Как успяш да наваксаш нощния живот, който имаш, нали, който работиш? Точно това споделих малко, че нещо, което много ми липсва, е съня. Значи това е нещо, което наистина искам да легна и да спа поне няколко дни, обаче не става. А сега ще става още по-сложно, защото ти отваряш ново заведение в Студентски град. Не, то го отворихме го вече. Има ли още място там за още заведение? Да, има. По принцип Студентски град се очертава като едно место, като, както да кажа, на слънчев бряг на морето, концентрация на заведения, на млади хора и купона е постоянен, което мен специално много ме радва, защото имаше нужда от нещо такова да се случи в София. Той си има обаче този живот и неговата тъмна страна. Пак ще спомена Коцето, който имаше проблеми с полицията. Да, да, знам. Не знам дали помниш. Имаше, така беше обвинен в разпространение на наркотици в неговото заведение. Той обаче обясни, че това е намекна по-скоро, че това е конкуренция. Ти какво мислиш по въпроса? Може би има право и мисля, че има някаква офанзива към заведенията, които са в Студентски град, от другите заведения, които са в централна част на София или не само там. Явно някои хора ги дразни, че в Студентски град в момента е купона. Младите хора са там, забавляват се. Не бих казал, че има тъмна страна, напротив. Има нужда младите хора от забавление, имат нужда от веселие, защото ние точно това продаваме. Аз много пъти съм казвал, че ние не продаваме само алкохол, ние продаваме и един рестарт на организма. Отиваш, а какво правиш тези, които искат отвъд забавлението тип алкохол и хубави жени? Искат нещо повече. Какво става? Ми, това не е наша, въобще не е наша работа. Аз, това са много неща, които са далече от мен. И не си имал такива проблеми с полицията? Не, надявам се да нямам. Нямате бели стаички? Пак, това, че не съм имал проблеми, не означава, че Коцето, защо ми има проблеми, има вина. Аз мисля, че там нито е доказано, нито нещо е в момента има ли дело, даже не съм и в част точно какво се случва. Продължава, но доколкото разбрах, но ти да, смяташ, че наистина да, може би има нещо общо конкуренцията в случая. Може би, да. Може би да. Може би има право да го каже. Яна, ти още ли избираш танцьорките за клубовете на Петко? Е, не ги избирам. Аз помагам за визията в момента. Какво мога, но специално да ги избирам. Има си и друг човек, който се занимава с това. Наскоро излезе една ваша снимка. Вие двамата и Преслава. Да. Това е усмивка тип взели ли или наистина с такива добри отношения помежду си? И в добри отношения сме. Аз не виждам защо трябва да сме в лоши отношения. Аз работя с нея други години. Това, че сме имали отношения, мисля, че не е тайна. Всички знаят. В крайна сметка всеки от нас има някакво минало. Надали ти си била само с мъжа ти. Ако е така, поздравявам, може би... Има един вид, но няма да го кажа в момента, че нямаме време. Не, друг път. Добре, как компенсирате? Ви имате доста голяма разлика помежду си. Колко е тя? Не е много голяма, но е 7 години. Компенсирате ли по някакъв начин? Коцето си сложи... какво беше? Фотоепилация си прави и си сложи брекети. Ти какво правиш? Очила си сложи. Аз съм спасети, да. Ти си спасети. Друго какво правиш? Очила си сложи. Как запазваш тая млада жена до себе си? Постригвам се нула номера отстрани, да не се виждат белите коси. Така ли? Побелял ли си вече? Побелял съм. От какво? Това, което говорих, от безсънните нощи, да. Значи едно от нещата, които най-ми е тежко било, че идва някой при мен и казва: е, Петко, ти си най-добре. А теб ти си викам на къва, ти защо не си на моето да видиш за какво става въпрос? Всека вечер има нещо, което човек трябва да е в кондиция, да е в час. Да реагира. Едно е да се прибираш 5 сутринта, друго е, нали, други стават за работа, аз се прибирам. Така. Вечерно време много хора сядат на салата, на рекийка, на филмче да си гледат, аз излизам на работа. Така че отстрани е лесно да го кажа. Ти седиш във вип сепарето в твоето заведение обаче.
Ами, където имам място, повечето пъти е заето и стои прав. Добре, много ви благодаря. Въпреки това ежедневие, обаче направихте така голямо семейство с две деца. Знам, че искате и момиченце един три ден. Три деца, аз имам три деца. Да. Две ваши, да, да, и две наши. Още едно, Виктор. Да. Пожелавам ви едно момиченце най-накрая. Да, но рано е още. Има време. Добре, благодаря, че бяхте тук. Добре. Сега останете да видите следващия репортаж. Мисля, че ще ви е интересен, защото става